Ние за първ път виждаме двойка, която се занимава с това. Обикновено хората, които познаваме, и мъжа обикновено е движещата сила. Не закривам се. Ох, закривам те, Боже! Закривам му се, съм взела кадъра. Закриваш ме? Не, да. И аз си намерих място. Защо е да ме води? Защото ни се язди. Днес е идеалният пример да ви покажа какво е семейен антистрес. Цялото семейство сме скачили на конете. В края на седмицата в София, лудницата, горите, бибитка на крепикането. Сега сме в планина, поля, дълове, синьонете. Няма телефони. Нямало телефони. Защо изпитваш тая радост, като яздиш? Конната езда релаксира по принцип. Конете въздействат успокояващо на хората. След една тежка напрегната седмица в офиса или където и да си, искаш да разпуснеш ездата, един от, може би, най-прекрасните варианти това нещо да се случи. Всъщност на всеки човек действа различно, обаче 99% от случаите емоциите, които получаваш от ездата, са положителни, нали? Съответно изпитваш чувство за щастие, радост, защото си преодолял нещото, или което много дълго си го искал, или ти е било трудно, ново, излязъл си извън зоната си за комфорт. И това те кара след това, в крайна сметка, да се чувстваш щастлив, защото ти все едно си победил и си се удържал и не си паднал и си се справил чудесно и си получил положителни емоции. Яздейки, натоварваме се физически, а се разтоварваме психически. Като се качиш на коня... Точно това, да. Слизам изморена и супер щастлива. Супер щастлива, точно така. Това е две в едно. Като се качиш на кон, за какво мислиш? Ама наистина за нищо не мисля. Когато си върху коня, мислиш за самата езда. Ти не мислиш за абсолютно нищо. И след като спреш, може би като яздиш сам, нали, почваш да мислиш пак някакви неща, прибереш ли се, имаш вече идеята за решение на проблем. Ти от колко време яздиш? 3 години. А ти? От 30 години. 30 години. Тя още в утробата така. Да, майка е била на кон още. Не, съм на 35 почти. Добре, да ние като пропагандираме, че така ездата действа като терапия по принцип, но и конкретно в двойки. А пък вие като постоянно яздите, значи вие въобще никога с нищо да се карате. Да, горе-долу, да. Горе-долу. Видях. Има и нещо друго при тях, че в крайна сметка те да се скарат, тя спокойно мога му кажа, какво фаща си коня и тръгва и някъде, като това е един вид, тя му казва просто разтовари се и пак се върни, нали? Не като при нас събира и си багаж. Знаете ли защо не се караме? Защото после оседлаваме конете един на друг. Така, да. Тук тренирам за стойка. Още се учи. И сега сме в новото си начинание. Вече яздим и с туристи. Преди това си яздихме за кеф. Не, просто язде по-добре от тебе, познай си. Значи само ми виж стойката на екрана и тогава ще си говоря. Наташа, как му е стойката на Влади? Има ли езда през зимата? Сега разбрахте ли? Нашата следващата мечта е да ходим на такъв двудневен поход. Да, това сме си поставили за цел. Айде тръгваме. Най-важното в ездата е да не паднеш от коня.